И какво става, копчета, са май скъпи, както виждате днес ще играем на роялката. Вече ми се е качил. Супер. Тогава очакваме на Pixel Gun. Това съм ви приготвил. Нещо да кажа. Дано да ви хареса. Дано да ви е харесал често опенинга, от който ми се падна една много използвана майнера. Но имам предвид не една от най-силните карти в Legendary карта в играта. Имам предвид, исках Lumberjack. Очаквах, че ще ми се падне Lumberjack. Или защото първоначално го гледам някакво Lumberjack и съм някакво. Затова бях така малко по-сад. Не съм сад заради какво получих, а по-скоро защото си помислих, че е Lumberjack. Иначе майнера е доста добра карта. Имам предвид, не е най-добрата, но става. И сега си бях направил един дек, в който разбрах една много яка стратегия. И сега тук майнера. И рейджа. И тавара му е рип. То пак има електровизърд. И още една легендарка. Мех. Но. Три. Добре става. Имам предвид, окей, той има хубави легендарки. Обаче как му взех тауъра. Нека да комбинираме сега това. Да му вземем още един тауър. Не, стига бе. Каквото такова. Нека да му пусна малко. Няма да ми вземеш тауъра, бро, казвам ти. Въпреки че това ми е втора битка с този дек. Разбрах как да го ползвам просто, защото имам предвид защото като разбереш как се ползва един дек и в какво е пълноценен, не, fuck it. Малко още една комбинация. Just do it, bitch! Окей, взехме тауъра. Не! Какво направих? Why I do that? Няма да ми вземеш тауъра, казвам ти. Колкото и да искаш. Не ще ми го вземеш. Сега ще играем със сигурност съден лидер, в който аз ще победа. Защото аз съм по-добрия. Защото аз играя с много комбинации. Айде, рип. Good game. Silver chest. Доволно. Да, имам най-спиритите. Спирита. Обаче не го ползвам, защото дека е достатъчно силен, без никакви спирити. Иначе, кажете ми тук да вместя някъде майнер. Окей, нека да кажем така, ако направим.
3,4 става дека. И да кажем... Ма то по този начин, лад, просто тук имам Hog Rider, тук нямам. Ами тук... Окей. Добре, седно. Окей, след това, ако искате, ще играя чалендж в следващия епизод. Боя му взех и двата таура. Ги намалих доста, дори един му го взех. Сега ще му взема другия. Фак. Пак си ги взех елит барбовете. Ами... Да, хора, нищо интересно. Мисля, че ще вдигам доста купи с този дек, защото е бая силен. Ако имате всичките тези карти и сте на моята арена, да кажем и сте горе-долу моите купи, и да не сте, пак ми го ползвайте дека. Аз нямам проблем някой да ми ползва дека, дори нямам никакъв такъв проблем, защото практически дека ми е доста силен и е разпространен, защото да, имам някои хора, които се сърдат, примерно като им ползваш дека. Аз не съм от тях, само да кажа, защото обичам да им ползват дековете, защото явно са силни. Що ми други хора ги ползват. Пак. Нека да му пуснем така и така. И рейджа. Не, ще ми вземе таура, обаче аз вече съм му взел неговия, така че няма какво да прави. Good game. Окей. Фара, бе, трябва да съберем кончеста, хора. Аз на кое място съм? Аз съм на 7 място. Нека да вдигаме още. Моята да ми показва, като получих Legendary Chest. Говоря, че просто... Да. Седно. Не, той има тъпи инферно! Как може да имаш инферно? Това е незаконно! Това е незаконно да имаш инферно, бро! Това е най-големия закон, който ти не го спазваш! Мех, не ми взе таура. Well played, да му кажем, да не се надели чак толкова. Да го похвалим. Не,
няма да ми го вземеш. Казах ти. Бро, Теора няма да ми го пипне. What? То толкова ли тъп? Не оцели Теора, ми уби Ice Wizard-а. Не съм виждал така простотия. Никъде не съм виждал така простотия. Как може да за един Ice Wizard? Той си вика, ай сега ще му взема Теора. А обаче аз няма да се дам. Аз ще го казвам. Ако искаш ми вярвам, аз няма да се дам. Ох, бро. Ще ми вземе ето Теора обаче. И... какво толкова като ми го взема, брат? Окей. Рип Теор. Рип. Дори ми оцели балона. Ето той да го пусне скелето на армито. Няма да ми вземеш Теора. Казвам ти, бро, няма да ми вземеш Теора. Няма да се дам да ми вземеш Теора. Пак. И сега той нарочно ще ми пусне рокета. Защото... да. Не, лапте! Окей. Това ще бъде за този клип. Ако ви е харесал, дайте палче нагоре и се абонирайте. До нови срещи и чао-чао!